Профилмс представя Приказка за Коледната звезда. Много отдавна, преди много години, живяла принцеса на име Златокоска. Когато на Коледа кралското семейство украсявало елхата, принцеса Златокоска попитала майка си, може ли да поставят коледната звезда на върха на тяхното дръвче. Кралицата обяснила на дъщеря си, че коледната звезда е високо в небето, за да може да свети над всички хора по цялата земя. И ако й отдадеш своето сърце, тя ще свети завинаги за теб. Кралицата подарила на любимата си дъщеря златно сърце-медальон, за да не го забравя. Но кралят имал братовчет, който искал да превземе властта, а за да се случи, кралят и кралицата трябвало да умрат без наследници. За целта той се съюзил с една зла вещица. В онази вечер той чул думите на кралицата. После решил да излъже горкичката Златокоска, че може да има мечтаната звезда, ако тръгне да я търси и даде сърцето, получено от кралицата. Късно през нощта Златокоска отишла в тъмната гора, за да търси коледната звезда. А там я очаквала злата вещица и направила заклинание да изчезне без никаква следа. Кралят обиколил цялото кралство, за да търси своята дъщеря, но не успял да я намери никъде. Сърцето на кралицата помръкнало и тя починала от мъка. В отчаянието си кралят проклел коледната звезда, обвинявайки я за всички нещастия, които са го сполетели. От тогава звездата изчезнала, а тъмнината се спуснала над кралството и го завладяла. Но древните легенди гласели, че ако кралят открие коледната звезда преди да са изминали 10 години, то принцеса Златокоска ще се върне при него. Тези 10 години вече са почти изминали. Днес е вечерта на Коледа и е последният шанс на краля да открие коледната звезда и да върне своята обичана дъщеря отново при себе си. В една колиба в гората има младо момиче. То е държано като затворничка там, откакто се помни, а най-голямото й желание е да бъде свободна. Соня! Нали ти казах да изтъркаш пода, а? Соня! Къде са сребърните лъжици, Соня? Сложи ги при другото сребро, откраднато вчера. Прибрала си ги? Значи си ги прибрала, без да ги изтъркаш преди това? Не. Защото за да им вземем добра цена, трябва да блестят. Да блестят като диаманти, ясно ли тя, малка Марзелано? Накъде отиваш, Марселивка? Ами, нали да излъскам Ама за среброто? каква се мислиш ти, а? Коленичи, на колене! Долу! Марселивка! Опита се да избягаш от търкането на пода, нали така? Но не на мене тия! С кого си играеш ти, момиченце? Сега ще те науча аз! Докато не работиш здраво и както трябва да заслужиш своята храна, няма да се измъкнеш! Няма само аз да ви върша цялата работа.
Истинските крадци не хленчат, страхопъзловци такива. Хленчите ми като бебета. Вижте какво си имаме. Я се мръдни. Я да виж. Дай да видя. Хайде! Гледай, Соня! Виж колко много неща! Браво! Каква си безполезна, Соня! Погледни! Виж колко ми е полезна сестра ти! И да сме наясно, това се дължи единствено на мен. Тази тук беше напълно безполезна. Трябваше да ни види. Щом Христова излезе от къщата, влетяхме по-бързи от светкавица. Разкажи ми! Никога не съм виждала стая с толкова много сребро. Сериозно? Да, точно когато щяхме да влезем. Казвам ти, беше страхотно. Браво! Да. А само погледни това, погледни какво е. Най-високо страхотна си! Какво става? Тя избяга! Соня се измъкна! Праща я! Казвала съм повече от 1000 пъти, че вратата трябва да е здраво залостена! Соня! Соня! Върни се! Соня! Върни се, малко супаланке! Ах, ти малка вещице! Там! Няма да ни се измъкнеш! Стой! Лошо ли се пише само да я питам? Зад колата! Ето там! Махнете ми се от пътя! Соня! Само мила! Ей! Върни се веднага! Соня! Здравей, Петрина! Изглеждаш добре. Благодаря. Приказка за Коледната звезда. Не пропуска да те поздрави. Май те харесва. Мислиш ли? Момчето наистина те харесва. Колко хубаво, че ще се приберем на топло най-накрая такъв студ. Там! След нея! Ще я припнем! Спрете! Спрете! Здрасти, Петрина. Здравей! Виж, аз опекох това за теб. Сиренето остана долу. Ще го донесеш ли? Да, но астрологът е тук и иска нещо за пиенета. Първо сиренето. Да. Вчера сънувах нещо.
Стоях си аз под един хмел като този и тогава най-красивата жена на света се приближи. Имаше дълга руса коса, устните й бяха меки, сочни и... Здравей, Соня! Мислеше, че можеш да се измъкнеш. Но аз съм крътка. Вземете каквото намерите и пълнете чантите си с каквото може. И после бързо се умите ме от тук, че иначе... О-хо-хо! Не си и помисляй дори. Слушай ме и се подчинявай. Грабвай оная шунка и я скри под палтото. Трябва вече да се научиш сама да си изкарваш прехраната. Аз пък не искам. И ако не спрете да грабите веднага, ще извикам стражите, ясно? Не смей да ми държиш такъв тон. Или... Ей! Ей! Спрете! Спрете! Изчезваме! Крадци! Ще се измъкнат след тях! Хванете ги! Крадяха храна от килера! Не ме докосвай! Дръжте ги! Не снимай! Дръжте ги! Не бяхме ние, не разбирате ли? Негово Величество Кралят! Ваше Величество, Северин, Аугустус, Галаксимус, излез напред. Графът твърди, че си най-добрият астролог. В цялата вселена няма по-добър от мен, Ваше Величество. Значи ще ми кажеш къде е коледната звезда? Няма нищо невъзможно. Но ще отнеме време. Слушай, времето ми вече изтече. Последната ми надежда ще си ти. Умолявам те, като твой крал. Моля за помощта ти като един безпомощен баща. Умолявам те, помогни ми. Помогни ми пак да видя дъщеря си. Помогни ми тя да се върне. Казах, че може и да ми отнеме малко време. Но това в никакъв случай не означава, че задължително ще бъде така. Предлагам да не губим от ценното ни време. Можеш ли да кажеш къде е коледната звезда? Да. Коледната звезда е отишла на челото на едно шребче. Къде? Малкият кон. Това е съзвездието, кралю. Аха. Следва траектория към Хидра, витае около Муска и пристига в Южните Риби, а пък след това се връща с полукръг при Овчаря. Това е всичко, което мога да ви кажа. Ето, може би по пътя си почива. Също и на голямата мечка. Не, сгреших. Това е малкият лъв. Точно както и предполагах.
И точно както го предсказах. Коледната звезда се мести неумолимо към косите на Беренис II в Египет. Косите? Но как? Звездата може да бъде намерена в Кома, Ваше Величество. Кома? Не съм го чувал. Точно тук. Намира се между голямата мечка и М64. Така ли? И колко бързо би могъл да ни я върнеш? Какво имате предвид? Ами какъв е смисълът да знаем къде е, ако не можем да я върнем? Ваше кралско величество, ще се погрижа. Бруно! Бруно! Ела тук! Върви да видиш какво намери. Аха! Една от онези бедни крадли, които заловихме днес, господарю. Не съм една от тях. Наистина не съм. Лъжеш дори и кралят? Опитвах се да избягам от тях. О, така ли? А какво правиш в замъка на краля? Те ме преследваха и трябваше да се скрия. Пак ли ти? Познаваш ли я? Видях я долу в избата, Ваше Величество. Това се опитвах да ви кажа. Тя е една от крадците. Стража, оковете я, хвърлете тази крадла в тъмницата. Не съм направила нищо лошо. Повярвайте ми. Момент. Това момиче опитваше да спре крадците, кралю. Вярно ли е? Да, Ваше Величество. Оставете я. Как се казваш? Соня. Това започва да става. Спри, достатъчно. Знаете какво да правите. Искам коледната звезда тук преди вечерните камбани, ясно? Да, Ваше Величество, можете да разчитате на нас. А ти? Ела с мен. Хайде! Така, седни. Не ти, Бруно. Соня, седни на стола, моля. Хайде. Защо си била с онези хора? Държаха ме като затворник, защото отказвах да крада за тях. А нямаш ли семейство? Не. Какво? Ами, приятели? Няма вече да се връщаш там. Ще се погрижа повече да не те тормозят. А сега къде ще отидеш? Ще се опитам да намеря звездата. Аз издирвам звездата от цели 9 години. Опитах всичко. Отдадохте ли своето сърце? Сърцето ми? Човек трябва да й отдаде сърцето си. Не мисля, че някой би искал сърцето ми. То стана черно и грозно, откакто проклех звездата. Дали би искала моето? Мисля, че да. Тогава ще й го отдам. Да, ако и аз знаех къде е тази звезда, бих и дал сърцето си, без да се замисля. Но, сега по-добре да вярваме, че астрологът ще успее да я намери. Гладна ли си? Петрина! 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 Да? Погрижи се моята гостенка да бъде нахранена. С Богом, Соня. Хайде, ела с мен да идем в кухнята. Какво ти се похапва? И обеща на краля да търсиш коледната звезда? Ето, вземи това. За да не замръзнеш. Ето. Благодаря.
А на къде ще тръгнеш? Ами ще тръгна наляво. Наляво ли? От тази страна е сърцето. Обещай, че ще се пазиш. Късмет малката. Да вярваме ли на Галаксимус? О, да, струва ми се, че той наистина разбира много от всичко, с което се занимава. Да се надяваме. Ще направи всичко, което може. Аз ще се погрижа. Добре. Това са много лесни пари. Кралят е много лековерен. Гледай да не те видят, когато излизаш от тук. Той мисли, че вече отдавна си заминал. Не може ли да не се появяваш така? Трябва да поговорим. Мога да те уверя, че планът ни се изпълнява, както се изпълняваше и през миналата година. Или по-миналата, или по-по-миналата. Имаме си проблем. Добър ли или е лош? Ти чувал ли си за добър проблем? Не. До ушите ми стигнаха новините, че едно малко момиче е тръгнало да търси коледната звезда. Кое е толкова смешно? Соня, знам точно кое е момиченцето. Няма защо да се страхуваш. Само най-обикновено момиче. Въпросът е, че щом е тръгнала да търси, може и да я намери. А ако намери звездата, тогава ние сме загубили цели 9 години, а ти няма да си крал. Чувам добре какво казваш, но според мен всичко ще е наред. Ще е наред, така е. Защото аз ще се погрижа за това. Да налея малко ум в празната глава. Вещице, напълно си права, няма да споря. Не можем да поемаме никакви рискове. Но какво да правим сега? Ще отидеш да я спреш. Кой, аз ли? Да. Ти, давай! Ще идват от целия свят, за да видят красотата ми. Нима не вярваш в това? Ти, миризлив и проскобан гарван! Сега ще видиш! Ще те оскобя целия! Здрасти, мамо! Защо никога не ме слушаш? Да си вдигнали косата или да я носи спусната с тази рокля? Не биваше да пускаш тези гарвани от клетките без мое разрешение. Не са някакви играчки. Мразят да са заключени. Напълно ще се побъркат. И постоянно мислят само как да се освободят. Скоро ще ти позволя да излизаш. Искам сега! Аз просто не издържам вече тук! Всяко нещо с времето си. Искам да стоиш тук и да четеш. А ти къде отиваш? Имам една работа. И аз искам да дойда. Не. Защо? Не. Защо да не дойда? Не! Много си нетърпелива да се изфукаш. Това е против традициите, които имаме ние.
Прикривай силите, които имаш и не ги показвай и на първия срещнат. Научи се да владееш уменията си. Или ще стане така, че ще те превземат. Знаеш ли на къде е коледната звезда? В капан ли си? Коя си ти? Соня! Ами ти? Муса. Здрасти, Муса. Дойдох в гората, за да събера плодчета, но като влязох вратата се затвори. Какво зяпаш така? Стари бухале! Не съм те виждала тук преди. Ами аз търся коледната звезда. Коледната звезда? Да, знаеш ли къде е? О, по-бързо! Някой идва! Благодаря ти, Соня. Нека да ти помогна. Как го направи? Гномски прашец, ела! Соня! Соня! Някъде там ли си? Къде сме? Почти у дома. Соня, излез! Знам, че си там вътре. Ела. Ела, Соня! Ще стана ли голяма? Чувам те! Сигурен съм, че е тук. Вкусно. Трябва му малко пипер. Трябва да се сложи мъничко смингъх. Тук живеем. Имате хубав дом. Какво означава това? О, довела си в дома ни един от смъртните? И при това момиченцето е толкова мъничко. Пак ли си използвала прашеца? Приказвайте да не си си глътнала езика. Това е Соня. Соня? Домът ви е чудесен. Бях в капан и тя ме освободи. Пак си паднала в капан? Беше капан за птички с плодове. Какво съм те учил за тези капани? Било е много мило от твоя страна да помогнеш на Муса. Бог да те благослови. Много ти благодарим. Много ти благодарим. Много благодарим. Радвам се, че помогнах. И какво прави момиче като теб, сам самичко в нашите гори? Тръгнала е да търси коледната звезда. Само дядо Коледа знае къде е коледната звезда. А той къде е? Ами той... Ще трябва да полетиш със северния вятър, за да успееш да стигнеш при дядо Коледа. Обаче пътешествието е твърде трудно за малко детенце като теб. Муса, изведи я навън и я направи отново голяма. Да. Но трябва да намеря звездата. Страхувам се, че това не е възможно. Може ли да опиташ? Веднага.
Да. Муса, ела насам. Опитай. Да сложа ли върха Поискайте помощ от голямата мечка. Знаеш ли нещо за коледната звезда? Сладко-кисело. Сладко кисело, Даже горчиво. даже горчиво и леко И кисело. леко кисело. Кисело. Сладко. Кисело. Сладко. Само кисело. Запомни това и внимавай. Казвам ти кисело. О, и сладичко. Защото Сладко, киселото- Кисело, сладко, кисело, сладичко. Кисело. Да. Само кисело. Ела, Добър Сладко, вкус. да. Киселото е най-добре. дядо ми каза за някой, който може да ти помогне. Но ако ти кажа, ми дължиш една услуга. Добре, каквото кажеш. Ще сложиш ли купа с каша до дънера в коледната нощ? Овесена каша. Аз никога до сега не съм опитвала такава. Хората вече не оставят панички за гномите. Ще ти донеса каша. Обещавам ти. Ела. Голямата мечка спи зимния си сън. Може да те отнесе до северния вятър и то за нула време. А може ли да я будим, ако е заспала дълбоко? Разбира се, трябва да се усмихваш и да я поздравиш от мен. Но се приготви, може да бъде малко страшничко. Обаче тя обожава пай с боровинки. Ето, вземи. Сигурна ли си, че идеята е добра? Добра ли? Тази идея хич не е добра. Но все пак е единственият ти шанс да постигнеш целта си. Добре тогава. Соня! Още си твърде малка, за да може да говориш с мечката. Довиждане, Соня! Довиждане, Муса. Ой. Вкусен боровинков пай. Вкуснотика. Ще си го хапнеш, само ако ми помогнеш. Моля те да ми помогнеш, за да стигна до северния вятър. Защо ти е това? Да открия коледната звезда. Коледната звезда. И защо точно мислиш, че ще ти помогна? Имаш поздрави от Муса. Нося ти това. Значи, ми носиш поздрави от Муса, така ли? Да. Хайде, качвай се на моя гръб, Соня. И се дръж много здраво.
Северния вятър обикновено лети тук. Тези земи му харесват. Благодаря ти. Има и вяра в себе си, Соня. И съм убеден, че ще намериш звездата. Успех от мен, Соня. И до скоро. Довиждане. Трябваше да е някъде наоколо. Махнете се, проклети карвани! Още няма новини от астролога на графа. Това едва ли е добър знак. Всичко ще е наред. Все още има време до Коледа. Трябва да се храните. Благодаря, Петрина, това е. Да, кой се осмелява да пита? Помогни ми да намеря дядо Коледа! Ама, че некадърен граф. Какво за Бога става сега? Може ли да спреш да ме стряскаш? Соня получи помощ от Северния вятър. Виждам, че както винаги си готов за борба. Ето, вземи това. Сега се качвай на медлата и изречи Таберниус Супер Таран. Побързай! Таберниус Трупер Таран. Ох! Май нещо не работи. Ако смееш, скачай в моя вихър. Да скоча в теб? Нали не те е страх? Да скоча откъдето съм сега? Скачай, нямаме време за това. Побързай! Таберниус Трупер Таран. Таберниус Супер Таран. Точно това казвах. Таберниус Супер Таран. Сега върви и спри, момичето. Не гледай надолу, защото те е страх от високото. Скачай, ако искаш да летиш с мен, трябва да скочиш без никакъв страх. Точно така.
нова. Терра супер ано. Пристигаме на Северния полюс при дядо Коледа. Бъди готова да скочиш от мен. Браво на теб, Соня! Ти си много смела! Благодаря. И с Богом! С Богом! Отворете портата! Тръпни се от пътя! Май нещо не е наред. Залови ли я? Не! Не ли каза? Как мога да хвана момичето с тази проскубана и жалка летяща метла? Просто ти си абсолютен нескопосаник. Ето ти Нищо не метлата. става от теб. Независимо за какво те изпратят. Ти си пълен смотлю и аматьор. Меченце за Уил, готово! Ето, нося го. Списъка с желанията. Защо всички деца чакат до последния момент, за да си изберат? Трябва да проверите пакетите. Ти върви да гледаш за грешки. Живо, живо, живо! Какво виждам пред мен? Някакво детенце? Тук! И точно сега! Какво искаш? Да видя дядо Коледа. Дядо Коледа? Мислиш си, че може да дойдеш и да видиш дядо Коледа, е така? Трябва ли да имам оговорена среща? Не! Ти просто изобщо не трябва да си тук. Нима той никога не приема гости. Ами, нали това ти казах? И от всички възможни дни да видиш дядо Коледа, си избрала да го посетиш сега. Да не би да не знаеш, че до вечера е Коледа? Знам. Значи си знаела. И въпреки всичко смееш да ни прекъснеш. Как изобщо стигна до тук? Долетях със северния вятър. Как? С вятъра ли? Търся коледната звезда. Още списъци? Има и деца, които не вярват. Ах, тези дечица искат подаръци. Имате посетител. Тя търси коледната звезда. Казаха ми, че само вие знаете къде е. А как се казваш? Соня. А ти обичаш ли подаръци? Този медальон ми е подарък от мама. Толкова е красив. Най-ценната ми вещ. Но как разбирате дали някой е бил послушен? Ако искаш, ще ти покажа. Почакай. Соня, да вървим.
Не се ли казах, че подаръците трябва да са опаковани? Знаеш единствено да ми се смееш! Ах ти! Трябва ли чак толкова да се бърза? Не. Само дето около Коледа винаги е така, но всяка година успяваме. Свърши нещо Сега ще видиш, Соня, как всеки човек си има свое собствено коледно дръвче. И когато Коледа наближи, аз отивам да ги нагледам. Ако си добър, дръвчето е здраво и силно, но ако си злобен и подъл човек, дръвчето ти изсъхва. Да. Това там, ето, е кралското дръвче. Той прокле коледната звезда и клончетата му изсъхнаха. А ще загине ли дръвчето? Не и ако се разкая. Вижте там, дръвчето е почти изсъхнало. Защото мъжът, на когото е дръвчето, постоянно мами и краля и всички други. Той е на графът. О, какво красиво дръвче! Така е, защото точно това дръвче е на един приятен и много честен човек. Твоето дръвче е Соня. Моето дръвче? Наистина? Пожела ли си нещо за Коледа? Тогава е време да си пожелаеш. Може ли да разменим дръвчетата си с краля, така той ще може да върне своята дъщеря? Мисля, че трябва да си пожелаеш нещо само за себе си. Пожелавам си да намеря звездата. Тогава Златокоска ще се върне. Убеден съм, че ще стане, Соня. Защото звездата си е там, където си е била, точно над замъка на краля. Не, едва ли е така? Така е. Обаче кралят не може да я види. Разбираш ли? Когато кралят изгуби най-ценното в своя живот, той престана да вярва в мощта на коледната звезда, а онзи, който не вярва, вече не я и вижда. Но как така? Просто повярвай, Соня. Повярвай с цялото си сърце. Но първо трябва да поискаш да идеш на мястото, където кралят прокле коледната звезда. Успех, Соня! И весела Коледа! Благодаря! Право не е за вярване. Погледни в кристалното кълбо.
Същият медальон, който кралицата даде на дъщеря си преди да почине, нали? Да. Залагам си главата, ако това там не е принцеса Златокоска. Не е ли мъртва? Не. Медальончето я е спасило. И ти имаше наглостта да наречеш мен аматьор. Значи това е принцесата. Леле, колко грозни дрехи си облича. Какво има? От тук нататък ще се заема сама. А вие ще правите каквото ви наредя. Ясно ли е? Да. Браво! Чакай тук! Здравей, Соня. Студено ли ти е? Не. А какво имаш там? Нищо. Може ли да видя? Не. Дай ми да го видя. Отказваш ми? Не! Не! Благодаря. С това ще накараме краля да повярва, че тя е принцеса Златокоска. Почакай малко. Мамо! Едва ли ще иска да види зеленокоска? Не, почакай. Трябва да вярва само докато не зазвънят коледните звънчета. За да подпише? Ето това. А подпише ли го веднъж, каквото е написано, не може да се промени. И какво точно е това? Пише, че той прехвърля трона си на нас двамата. И моята прекрасна дъщеря ще бъде кралица. Да, толкова съм красива! Кралят не би подписал нещо такова. Напротив, стига ние да го убедим, че подписва нещо различно. Ехо! Може ли някой да ми помогне? Помощ! Скъпи приятелю, през тези години хората казваха, че не е възможно. Но аз работих и ден и нощ. И най-накрая успях. Моля ви, позволете ми да ви представя принцеса Златокоска. Ето я, от плът и кръв. Тате? Златокоске. Златокоске. Ама ти си толкова... Не ме смятате за хубава? О, напротив, мое мило момиче. Ти си толкова хубава, че нямам думи. Убеден ли сте в това? Да. Защо тогава гледате така? Ами
Аз нямам думи. Обаче ме оставихте самичка в онази гора. Ужасно съжалявам, аз се опитах да те намеря. Направих всичко по силите си. Бруно, виж кой се върна при нас. Това е мое. Дали помниш как го получи? Не помня нищо. Била съм мъничка. О, мила. Мила. Чуйте новината! Каква е? Златокоска се върна! Графът я е намерил! Какво? Не е ли супер? Оле! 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 Помощ! Соня? Соня! Помощ! Соня! Соня! Муса! Да, какво стана? Завързана съм. Да, виждам това. Беше вещицата. Тя ми взе медальона. Взе ми и звездата. Открила си я? Да. Уху! Можеш ли да ме освободиш някак? Ами, не съм убедена. Но поне ще опитам. Благодаря. Ти си добра приятелка. Ще ме направиш ли пак голяма? Искам да се върна обратно в двореца на време. Трябва да вървя. С Богом, Соня. Не пускайте абсолютно никой да минава, чухте ли? Ако чуя, че дори и мишка е преминала от тук, ще криете в тъмницата. Не искам никой да влиза. Ясен ли съм? Негово величество краля и принцеса Златокоска. След много мрачни години, светлината най-сетне се върна при нас. И това стана благодарение на един мъж, моят скъп приятел, графа. Да, ако ми позволите, Ваше Величество, да ви представя една дама, която много ми помогна. Много.
С какво точно бих могъл да ви се отблагодаря? Благодарността на краля е най-голямата награда за мен, но има едно нещо. Навярно бихте разписали един малък документ, в който е написано, че няма да кълнете коледната звезда. Да. С удоволствие. Донесете ми перо. Соня? Подписът ви, Ваше Величество. Да, ще подпиша. Радвам се, че дойде. Искам да се запознаеш с някого. И кой е той? Златокоска. Тя се завърна. А не трябва ли коледната звезда да сияе, ако е тя наистина? Наистина, звездата я няма. Звездите са като луната, кралю. Понякога се виждат, а понякога не. А днес небето навън е изключително облачно. Хвърлете я в тъмницата! Живо! Хайде, тръгвай. Пуснете я! Какво правиш? Тя се опита да ми открадне медальона. Ах, ако веднъж си бил крадец, завинаги ще си крадец. Вярно ли е? Откраднала ли си това? Не. И да го бях направила, то нямаше да е кражба. Какво говориш? Защото е мое. То ми е подарък от моята майка. Намерих коледната звезда. Малката крадва лъже, Ваше Величество. Коледната звезда просто не се вижда в момента. И къде е тя? Тя е в моето сърце. Не! Моля ви, не може да постъпите Медальонът така! си е мой! Мой си е!
Беше толкова малка, че си ме забравила. Но аз те познах. И Бруно те позна. Златокоска. Аз съм Златокоска. Моята дъщеря. Не ме докосвайте. Ваше Величество, моля ви. Майка ми добре ще ви подреди. Ама че сте... Ваше Величество, мога да ви обясня. Не ме бутайте. Моля ви, кралю мой, мога да ви обясня. Това е само недоразумение. Виновна е онази вещица, моля ви се, чуйте ме. Ваше Величество, моля ви, моля ви. Бруно! Златокоска се върна отново при нас. Можеш ли да повярваш? Толкова си голяма. Моята мила принцеса. Прекрасна си. Твоята майка би искала да ти дам това. Толкова е хубава. Отива ти. Оле-ле! Без да искам. Ще ти помогна, почакай. Стана без да искам. Виж как бяха натрупани. Събери тук и ми помогни за кашата. Оле? Това не го очаквах. Не е ли прекрасно, Бруно? Чудесно. Хайде да ядем. Ай. Добър апетит. Заповядай. Благодаря. Прекрасно. Весела Коледа. Заповядайте, елате да хапнем заедно. Ще ни бъде приятно. Да? Сядайте. Благодаря. Благодаря. Край.